всяко човешко същество. Няма нищо по-хубаво от споделеното щастие, споделената прегръдка, усмивка и безусловна любов. Човек е създаден от светлина, но мили ми човеко, днес някой не се е събудил. Ти да. Ако си буден, усмихни се и живей днешния ден по най-добрият начин, защото си част от онези големи души, събрали в себе си малкият свят. Добре дошли в предаването Големите души, малкият свят. В предаването за душите, които говорят с тела и отсветяват света в светлина. Бъдете благословени. Уважаеми души, добър вечер на всички наши слушатели и зрители. Здравейте, мили хора! Вие отново сте с предаването Голем души в малък свят, а на мен ми е особено драго и приятно да ви приветствам и да ви направя отново съпричастни и свидетели на откровенията на душата, чистотата на мнението и човечността в изказа не само на мен, но и на всички наши гости. Вие сте с предаването Големи души в малък свят, а темата на предаването в нашия епизод 8, вече сме много напред с епизодите, изключително съм щастлив да констатирам това, изключително съм щастлив да призная, че вървим напред заедно, разнищваме и обсъждаме теми, които са изключително стойностни и важни за живота на един човек и не просто за живота, а за неговата душевност. И смятам, че така си помагаме взаимно. Аз на вас, вие на мен и всички сме разбрали едно, че споделеността е изключително важно нещо и фактор в отношенията между хората. Днешната тема е много особена. Тя ме връща много назад, а и самата тя касае връщане в миналото. Темата ни връщане в миналото — скъпи спомени. Вярвам, че всеки един от вас има безкрайно невероятни хубави спомени от миналото, които му карат да се чувства добре в миговете, когато се чувства самотен, в миговете, когато се чувства объркан, в миговете, когато има нужда да прегърне някой. Смятам, че връщането в миналото е един момент, който ни трябва да не пренебрегваме, но и трябва понякога да помним по-скоро с хубавото, отколкото с лошото. Това избягвайте да го правите. Не е удачно и не е добър съветник. Аз лично като човек ви съветвам да го правите. Здравословно е, много помага в определени трудности. Понякога ви дава криле, когато с чувствата наистина паднали. Вие ставате благодарение на хубавите спомени и благодарение на това, което сте чувствали тогава в даден момент. Това, което мога да започна като заглавен увод към нашата тема, е: трябва ли да се връщаме в миналото всъщност? Вие как мислите? Аз много хора се оплакват точно това, че миналото ги дърпа назад, миналото ги тегли към тинята. В миналото си има неща, които са грозни, има неща, които всеки иска да забрави, но в крайна сметка всичко е било част от живота и част от нашия път и опит напред да продължим да израстваме в душата си, в опит, човешката си опитност и в разбирането за света и живота. Много важно нещо. Аз смятам да поразсъждавам днес и не само аз, но и ще си бъда аз госта, тъй като видях, че няма изявени желания за гостуване в предаването, поне в този епизод. Днес ще посветя предаването на разговора и диалога с себе си.
Така че ще ви говоря напълно открито и спокойно отново, за да стигнем до дълбоките дебри на душата, там където всички опитвам да заключим спомените, а аз лично не ги държа толкова заключени. Много често отварям вратичката, защото много често, виждайки какво става навън, спомените ми изглеждат като пояс, който ме спасява от неприятната и черна действителност, която сме принудени да живеем. За съжаление, принудени да живеем от злото, което царува в властта. Там е всъщност драмата и грозотата на човешката еволюция в момента, или по-скоро деволюция. Това е друга тема, разбира се. За сега ще започна да коментирам своите виждания по темата с доста ярки части и искри от моето минало, където аз съм се чувствал добре и как миналото ми въздействало на мен. В принцип, ако трябва да обобщя миналото, като част всички го възприемаме по един и същи начин. Миналото, думата минало, какво съдържа? Минали събития, действия, свързани с извършени в даден момент през изминал период. Това е минало. Смятам, че там, където има минало, има и големи спомени, има и големи уроци, има и големи падения, но въпросът е как сме преминали през тях. Всеки човек има минало, никой не е застрахован, че от миналото. Всеки остава след себе си записа на своя живот. Точно това представлява и миналото. В моя живот аз имам изключително скъпи спомени и нека започна от там, където започва моето детство, защото аз свързвам връщането в миналото и скъпите спомени с детството си, с приключенията си, с хора, които са ме вдъхновявали в живота, хора, които са ми давали не правилните съвети, а хора, които са ми давали искрата на вярата, хора, които са ми въздействали чрез вълшебството на своята аура, харизма, празни, тези хора, които са правили деня ми празник. Имам такива изключително много. Моето детство беше вълшебно, макар и много колоритно, но неприятно до някъде, но пък имаше много истински моменти, свързано с определени хора, събития. То беше букета с най-прекрасни цветя, които можех да имам, макар и малко на брой. В него участваха майка ми, а участваха хора, които бяха част от живота ми в периода, когато аз бях дете. Хора, които ме вдъхновиха, и приятели, които, с които се подарихме невероятни приключения. А всъщност детството е това, едно приключение. Миналото разкрива филма на вашето приключение. При мен така се получи. В моето детство имах уникални изживявания, като започнем от детската градина, първите трепети в нея, опознаването, правенето на картички за майката, наблюдаването на снега, опознаването на света чрез госпожите, чрез другите деца, защото всяко едно дете вижда в другото себе си и по някакъв начин се усещаше едно привързване. Ние, докато е дете, човек се привързва изключително бързо. Много. Дори за голям човек това не е застраховка, но при мен така се получи. Ако трябва да прожектирам моят живот в момента, детството ми оказа най-голям белег върху развитието ми. Отношението в него също. Дома. Това е ядрото. Имах щастието да познавам изключителни хора, свързани с моето детство. Ще изборя няколко имена, които направиха детството ми невероятно изкрящо в спомени. Не само с материални неща, а с скъпи моменти, които сме си подарявали с редица хора. Сменил съм доста... 3, по-точно, ако трябва да съм честен.
три местонахождения. Живял съм в село Пчелник, а там една голяма първо на част от детството ми мина с хора, които ми накараха да се чувствам по специален начин. Хора, с които ми правили всякакви детски щуроти, като започнем от магазини с листа, като започнем от бижута, като започнем от къщички, като започнем от скривалища. Там ще спомена кака ми Нела и кака ми Стела, защото това са едни от имената, които или Стела Илиева и Нели Димова. Това са едни от хората, с които свързвам моето детство. Също така Иво, също така Валю и Деса, също така много важни имена са моите братовчети Марина и Гергана, Милен и Диан. Също така много важни имена ще кажа огромно влияние. Кака Нина, бати Гошо и Леля Мика. Това са моите прекрасни роднини, които обожавам и които винаги ще носа в сърцето си. Те направиха моята Коледа, заедно с майка ми. Те ми подариха надежда. С тях свързвам топлината, с тях свързвам уюта, с тях свързвам привързаността към спомена. Чрез тях аз се връщам много често в миналото, не толкова чрез снимките. Снимките просто ми напомнят за моето детство и моят живот. Те ми подариха искреността и искрата на обичата. Баба ми и дядо ми също, които доста от хората, които изброих, някои от тях по-точно, не са между живите вече, но колкото повече години мина, толкова повече ми липсват. И не само спомените, липсва ми онази топлина и искреност, която преди време имаше между всички, привързаност също. С годините и живота, всички се оправдават с живота, но не е така. Живота ни разделя хората. Разделя ги техния избор. Не може хората да се оправдават с живота като с човек, като с присъствие, което налага определени стойности и власт върху тяхния избор. Не е така. Всеки един от нас избира доколко да протегне ръка към хората от миналото си и да ги направи част от настоящето си. Всеки един от нас изпитва трудности в живота. Всеки един от нас има избор и желание да разговаря, да пише, да комуникира, да търси. Въпрос на желание и всичко. Въпрос на усети, въпрос на обич. Въпрос на искреност. Оправданията с заетостта и времето, повярвайте ми, на този етап на живота, при толкова загуби, осъзнавам, че всеки един от нас има нужда от хора в живота си, не в самота. От хора, независимо от минало, настояще, но истински. Докосващи, обичащи, прегръщащи. Аз съм убеден, че всички се връщате в детството си. Точно за да търсите онази детска чистота, искреност, дори наивност, която всъщност ще промени делника ви от сивотата му и от еднаквостта му и ще го направи празник във вашето сърце и емоция. Това е много важно нещо. Следващото, което е част от миналото ми и ми така връща назад във времето, е прекрасните Коледи, прекрасните празници, които сме имали, прекрасните детски деяния, действия, събития, които са били организирани. Това да накараш едно дете да направи жестове, да го научиш. Благодаря за примера, който всъщност са ми дали и учителките ми в началното училище и детската градина. Това, което са възпитали тек в човека в мен, отеква и до днес. Картичките, които носиха послания, направени от невинни детски ръчички, сорвачките също по празниците. Много малко деца знаят днес как се празнуват и кога се празнуват определени празници, как се спазват традициите. Точно това е другата ключова дума. Традицията
За мен е много важна част от живота традицията ни, която трябва да изпълняваме на сила. Традицията да носим празника и на обединението, на семейството. Най-ключовото е това. Семейството. То е важна част от миналото. Тези, които са били до теб, тези, които са ти подарили искрата. Помните ли също така филмчето "Милион и едно желание"? Това е другото нещо, което преобладава в моя живот, което ме кара да се чувствам прекрасно, след като се още от детската градина, след това в училище. Това всеки един от нас, от малко по-старата генерация, така ще кажа, до 84-ти набор, вече и 84-ти знаят, че имаше едно прекрасно, пожелателно предаване, което беше за специални избрани филмчета, с които децата се забавляваха и които гледаха с нетърпение. С Скака Лара. Това е другия човек, който за мен е част от моя спомен за прекрасно минало в моите детски години. Тинейджерските ми години няма как. Те минаха бързо, тъй като точно тогава всеки един бушува в собствените си хормони, нагажда се. По-скоро ще ги свържа с обвързване с образованието. Тинейджерските ми години минаха много скучно, много динамично и изключително бурно в развитието ми. Да, имах невероятно много катарзиси, но всъщност благодаря на тези катарзиси и на това зло, което се изсипа върху мен, защото то ми накара да разбера кой съм, защо съм тук и какво правя в живота. Аз съм деен участник в живота, съм не зрител, за разлика от други хора. Важно е да се знае, когато се обвръщаме в миналото и как да избираме спомените, така че да не ни нараняват, въпреки че неизбежно да ни натъжават. Има хора, които ще ни липсват, има събития и случки, които също ще ни липсват винаги, но ние трябва да продължим да черпим от миналото само положителната част, там където моментите, които ни карат да се чувстваме живи, радостни, щастливи, благословени, моменти, в които да виждаме отговорите на въпроси, които не виждаме в настоящето. Там може да видим с определен поглед, определен спомен. Представете си вашия живот като екран. Прегледайте всички моменти като филм от начало до настоящето. Там ще видите много отговори. Аз видях. Моите скъпи спомени са свързани с изключително и с тясна връзка с семейството ми. Под простата причина, че аз уважавам семейството си. Така и не с играчките, които са ми дали, не с подаръците, помня с миналото. Спомня го с отношението, с това как са ми прегръщали най-близките ми хора, как са ми говорили, какво са ми говорили, как са се грижили за мен. И ще благодаря изключително много не само на семейството си, а на хората, които стояха в страни, на хората, които ми показаха съотношението си, какви са топлината, човечността. Ще спомена Леля Галя и Леля Мария и Леля Наталия. Тези три феи, които ми липсват изключително много и не са между живите, те бяха едни от най-големите души, които съм познал. Едни от най-красивите хора в същността си. Едни от най-истинските същества човешки, които се грижили за мен безрезервно. Когато съм имал затруднения, когато имахме препятствия, когато майка ми беше с здравословни проблеми и с брат ми, никога благодаря ви от сърце, нека това, което казвам, остане в историята. И нека ми чувате там, където сте всички, които ви няма в момента, които споменавам. Защото аз няма да излекувам тази болка от липсата ви. Съжалявам, че не можах да ви кажа обичам ви. Сега ще го кажа. Обичам ви и слушайте това, което казвам, мили хора. Връщайки се в миналото, осъзнайте всъщност колко сте били обичани, колко простичък е бил живота, но истински. Сега какво е?
не искам да правя паралел с технологичното развитие и оскотяването на хората в душите, с ограничеността им в момента, духовната закърнялост. Това е жестокото. Хората не знаят какво е традиция. Хората се оправдават със страховете си. Хората търсят кариера. Обръщат внимание и поглед в егото си. Бягат един от друг. Неискрени са. Крадат от енергията си. Пропиляват живота си. В безсмислие, в себедоказване, а в простотия, а в притежание. Това няма да ви помогне. Това няма да помогне на никой. Затова погледнете в кристалната топка на миналото. Миналото е като пеперудите, които виждаме. Те се появяват, когато е по-топло, когато е пролет, когато неблагоприятно, когато всъщност вие сте тъжни, тогава идват като една надежда, полетат пред очите ви и заминават в неизвестна посока. Хай се спомените, те идват неочаквано, върхлитат ви, тогава, когато имате най-голяма нужда от тях и не ви ги ровите и ви ги, и си ги пращат, и ви ги пращат отгоре, Вселената. Тя ви съдейства, тя ви прегръща. Там се вижда всичко, там се записва всичко. И ще ви кажа една малка тайна, защото аз го знам и винаги съм го знал в душата си. Горе записват живота на всеки един от нас. Всичко, всяко действие, всяка наша постъпка, всичко се записва. Има върховни записи за живота ви. Душата ви е призвана да дойде тук, за да изживее живота на човека. Вие не сте дошли просто защото физиологично сте родени. Душата ви е пратена в тяло. Вие сте просто в момента, тялото ви е носител, душата ви е истината, заради която сте тук. Трябва да я научите, трябва да я възпитате в това измерение. Трябва да дадете на този свят отпечатъка на вашата същност и на вашата светлост. А затова дързайте. Следващата част от моя живот е, където съм много често се връщам. Това е моето време прекарано в училище. Там, където имах възможно да се докосна до невероятни, прекрасни хора, моите учители и съученици. Намерих учители в моите съученици, намерих приятели в моите учители, намерих човеци истински в моите учители също. Тук е момента да благодаря на всички тези хора, които допринесаха за моето прекрасно развитие в интелектуалната ми насочено си интелектуалното ми ампла, които се опитаха да развият моите умения, които се опитаха да ми дадат и ми дадоха примера, който един истински човек би дал с отношението си, после с професионализма си. Благодаря на моите учители, които бяха преди всичко хора и после учители, които ме разбираха, които ми даваха надеждата, които вярваха и повярваха в мен, които никога не са били мразещи ме, никога не са били назидаващи, никога не са били обсебващи. Всеки човек от тях имал собствен отпечатък в моя живот. Всеки един от тях ми е дал максимума, който може да даде и видял в мен онова, което други хора не са виждали. Благодаря на всички и ще изборя много имена. Не всички, за съжаление, не мога всички да изброя. Ще кажа хора, които винаги ще се спомням и с които винаги ще се спомням и ще се връщам назад и ще казвам благодаря на колко и ще виждам как ми се усмихват, как ми казват: Георги, ти си прекрасно същество, благодаря ти, продължавай напред. Не толкова, че съм талантлив или добър човек, колкото това да виждаш как са се грижали и какво отношение са ми давали. Това оценявам страшно много. Примера и интелекта, който са имали, знанията, които са имали, това, което са успели да ми предадат, и затова и ги споменавам, защото просто са оставили отпечатък. Те са успели да докоснат душата ми. Когато някой успее да докосне душата ви, той остава завинаги в живота ви. И съм убеден, че го знаете.
Ето и следните имена. С огромно благодаря се обръщам към моята класна Христина Христова. Благодаря ви, госпожо, за всичко. Вие сте част от тези спомени, които ме карат да се чувствам истински, да вярвам повече в себе си и да се гордея със себе си. А вие ми повярвахте много във всяко едно отношение. Приели сте ме какъвто съм, видяли сте каквото е нужно, а най-вече винаги сте била човек с мен. Благодаря от сърце и пример за мен и за това как човек трябва да запази себе си наистина в агресивната среда, защото аз имах такава в училище. Не бях разбиран от съучениците си. Много от тях се държаха арогантно, но това е вреда на нещата. Все пак има и ниски души, има и високи души. Когато и се сблъскат, става катастрофа, знаем всички какво. Благодаря на съученици си, които се държаха отвратително с мен и благодаря на които научих кой съм и къде ми е мястото. Благодаря за всички обиди, жестокости. Благодаря на всички хора, които са ми причинили такива, защото благодаря на тях израснах душата си. Ще благодаря на другите учители, разбира се, продължава нататък. Благодаря на Майя Иванова, благодаря на Деница Русева, благодаря на Стамен Стаменов, благодаря на Йонка Хаджиева, благодаря на Наталия Пазвантова, благодаря на Мария Георгиева, директор на професионална гимназия по горско стопанство и дървообработване, град Варна, Николай Хайтов. Благодаря на Мария Илиева, моята начална учителка, нека да не я забравим. Благодаря изключително сърдечно на Антония Петрова, благодаря на още много хора. Много, много са учителите, които са ми научили на това, което са имали като капацитет в тези времена в училище. Ще запазя хубавото, ще нося хубавото. Благодаря наистина за този опит, който живота ми чрез хората ми дава. И ето, когато се връщам ретроспективно в миналото, аз констатирам всъщност колко съм щастлив и колко съм израснал в разбирането си. Трябвало е просто време, трябвало е сблъсък. Без сблъсък няма опит. Така че който бяга от сблъсъци, бяга от опита. Той не трупа, той просто отлага неизбежното. Следващия етап в моя живот беше най-голямото училище, самия живот. Първата работа, сблъсъка и казармата, разбира се, това бяха едни от спомените, които също са ми много важни. Разбира се, че първите трепети на любовта, те носят също изключително много заряд, изключително много осъзнаване, изключително много опитност. И в тях може да откриеш нова мотивация да, как да продължиш напред, защото припомняйки се миналото, има два варианта. Трябва да запазиш скъпия спомен. Припомняйки се миналото, човек рискува наистина 50 на 50 или си спомни нещо, което ще го накара да потъне още повече, или ще си спомни нещо, което ще го мотивира да продължи и да полети все по-нагоре. Така че изборът е наш. Всеки един го прави, всеки един има неща, които крие, всеки един не иска някои неща да бъдат разбрани, всеки един от нас има тайни и не е нужно да ги споделя с целия свят, а с себе си. Много е важно всеки да разговаря с себе си. Не само с хората. Хората слушат, но не всички разбират, нали знаете? И не всяка душа ще чувства и разбира другата. Затова прецените спомените, те са скъпи. Те са богатство. Независимо черни, бели, независимо розови, сини или зелени, те са във вас и винаги ще живеят и винаги ще ви карат да продължите напред. Затова ни е дадено да имаме спомени, за да виждаме от време на време до къде сме стигнали, какви сме били, кои сме били и да не забравяме за това. Никога. Трябва да помним какви сме били. Независимо някой дали ще виждат срамната си част, някой ще виждат
излагация, някои ще виждат победи или каквото и да е. Помнете какви сте били, за да знаете какви ще бъдете напред. И за да имате ясна представа и ориентир на къде да продължите. И така, уважаеми души и слушатели, бих желал, понеже аз съм си специален гост, без да продължавам словесно, да ви ангажирам с живота си. Все пак, вашия живот също е важен, вие също имате спомени. Макар че днес аз исках да имам на среща си един специален гост, поне, който да сподели своите виждания относно нашата основна тема и въпросник за участие с текст, предаването, анкетата, традиционната, на темата ни връщане в миналото, скъпи спомени. Ще започна аз. Днес ще съм си гост, какво пък от това? Няма по-добро нещо от това да направиш пък и монолог понякога със себе си и да се самоинтервюираш. Лично за мен не представлява трудност, лично за мен ще е удоволствие, лично за мен няма нищо срамно, от което аз да бягам. Достатъчно обичам живота си, достатъчно обичам спомените, достатъчно прегръщам всеки белег, който ми оставя опит, тази опитност, и за мен няма грозни спомени, има грозни мисли. Така че директно по темата в анкетата връщане в миналото, скъпи спомени. Както знаете, аз съм Георги Георгиев, абсолютно всеизвестен вече в голямото обемно говорене, така да го кажем, многословност. Но въпреки това се надявам да ви е интересно. С директен отговор започвам темата. На първия ми въпрос, връщате ли се често в спомените за миналото и защо? Аз ще се връщам винаги в спомените си миналото. Връщам се, защото там намирам и откривам надеждата. Когато загубя пътя, не се обръщам към хора, защото за съвети, защото смятам, че в миналото си откривам отговори, спасение, откривам и надежда, която ми показва на къде да продължа, защото си заслужават крайна сметка как виждаме живота, определя как виждаме и настоящето. Миналото е просто от стрелката на къде да вървиш. Бъдещето се основава на не само на мечтите, но и на нашата опитност. На втория въпрос, спасение от реалността ли са спомените в живота ни? Естествено, са спасени. Кой човек не се връща в спомените? Кой човек не намира сладостта в тях? Кой човек не усеща ароматите, миризмите, гозбите, от сладките неща, от Коледата, от онази Нова година, която всички чувствахме с естествения мирис на онази прекрасна елха. Макар че никак не одобрявам на тази поголна сеч на елхи. Помня леля ми, помня майка ми, суетата в празниците и начина, по който те постоянно приготвяха корабийки, сладки, постоянно се грижиха за домашния уют, комфорт, украсите, които сме правили, споделените мигове на семейството, когато сме се събирали, на викторините и забавите, които сме имали, усмивките и емоциите, които са ми давали. Това ме държи винаги жив. Макар и с тъга, аз усещам и винаги и виждам образите на хората в живота си, които са били част от него. Прегръщам ги дори в спомена. Така че мога да кажа, че откривам огромна надежда и спасение. И когато залитна настрани, точно това ме връща в реалността и ме кара да продължа напред. Факта, че нищо не е погубено, нищо не е забравено, остава само хубавото, лошото си оттича и изтича като вода. Така трябва да е в живота на всеки. За да е силен и смел, крайна сметка всичко се случва бързо. Ние нямаме време да осъзнаваме какво ни се случва. Изключително живота е такава динамика, толкова ускорено учебно занятие, че в даден момент просто не можеш да осъзнаеш материята на урока си. И ти си длъжен да преминеш към следващия, каквото останало, останало. Трябва да засилиш паметта на сърцето си, за да си спомниш урока и да си го прочетеш наново. Така че всичко е в нас. Цялото знание, цялата вселена е в нас, въплътена в това измерение.
Така че обръщайте се към себе си, намерите спомена надежда. Призовавам го. На третия въпрос, разкажете за един или повече скъпи спомени, които не може да забравите и ще помните винаги. Ох, колко са много. Най-скъпите ми спомени са с майка ми. Това е човека, на който дължа най-голяма благодарност. Най-скъпият ми спомен е това, че този човек беше и се погрижи за нас винаги, когато и се грижи за нас, сме имали нужда. Тя беше до нас винаги в ученето ни, в грижата за нас. Тя беше нашия празник винаги, когато се прибереше у дома. Уханието на майката, уханието на радостта, усмивката. Независимо колко изморена е била от работа, независимо, че се грижи сама за нас, тя успя да ни подари празници, успя да продължи напред със силата, успя да ми вдъхне вярата, повярва изключително много в двете си деца, от мен и брат ми. Успя да разбие цялата простотия и повърхност, която хората по селата в частност носят някои и наричат с определени имена майки с две деца. Успя сама не да доказва на хората коя е. Успя да преобърне живота си. Израсна пред мен. Аз също съм наблюдател, не само ние растем пред родителите, но и пред нас. Майка ми е най-красивия ми спомен. И разбира се, че още от детската градина до днешен най-красивите ми спомени са с семейството. Те са ми най-красивите спомени. Това е. Имам и много други спомени с други хора. Не искам да ги пренебрегвам или омаловажавам, но семейството ми е най-бележития спомен, който остава за цял живот. Всичко прекарано с него, всичко споделено с него. Ние прекарваме най-голямата част с семейството. Така че мисля, че въпросът е абсолютно конкретизиран и отговор може да е различен за всеки, но за мен само един. И това е семейството ми. На четвъртия въпрос, която миналото ви бихте искали да пренесете в настоящето или бъдещето ви? А от миналото си искам да пренеса духа на добротата, духа на разбирането. Искам да пренеса усмивките на много хора, искреността им, взаимопомощта им. Искам да пренеса онези времена, където не се налагаше да доказваш нищо на някой. Хората живееха простичко, радваха се на малките неща, помагаха се взаимно, макар и със затруднение. Подаваха си ръка, дори да нямат хляб, дори да нямат захар, дори да нямат брашно. Почукаш ли на една врата, ти се отваря. Никой не затваряше вратата на другия. Никой не обръщаше гръб на другия. Искам да върна човешкото в хората от миналото. Това искам да пренеса. И емоцията. А, още нещо. Искам близките ми да се разберат, да ням, че живота не е този, който ви, ги променя и ги отдалечава, а изборен да се отдалечават сами от другите си близки. Така че оправданията ви, мили мои близки, братовчеди, каквито и да е там хора, които сте част от живота ми, че всеки е заед с работа, всеки има друг и семейство, не е оправдание за това да вдигнете телефона и да поискате да чуете човек, който ви липсва. Много ви моля, особено по празниците, аз не искам от никой нищо, не задължавам никого нищо, но такива оправдания, аз съм заед, всеки е заед. Времето лети, живота минава. Хора се отиват постоянно. Едва ли последните ви думи ще искате да са това. Аз бях заед за този човек. А после да казвате на сетния му част, че много ви липсва. Не. Така че роднинската връзка искам да пренеса. Силата й. Искам да върна хора от смъртта. Това е. Искам да върна хора, защото се заминаха хора, които не заслужават за мен. Че да са там, където са сега. В небитието. Не заслужават да ги няма. Имаха какво да дадат. Искам да върна много хора, не само близките си. Искам да върна всички загуби, които са преживели хора внезапно, неочаквано и са оставили
вечна мъка в сърцата на близките си. Искам да подаря нова надежда и нов живот за тези души, които са посъркнали в момента. Защото знам, че има такива и мога да ги усетя. От разстояние дори. Има. Света е пълен с такива. На пети въпрос. Има ли човек от вашето минало или хора, които са оставили своя отпечатък в живота ви? Да. Разбира се, че има. Освен майка ми, най-голям отпечатък остави най-голям. Леля Мика. Леля Мария. Бог да я прости. Дядо ми, баба ми също. По една или друга причина. Децата от моето детство. Но Леля Мария е един специален човек за мен в моя живот. Също така и моята война, Калинка. Извън, нали, майка ми и присъствието ѝ, тези хора, както и мога да спомена още няколко човека, наистина Станислав Христов, един от приятелите на моето детство, Галин също, Илиев, изключително невероятни спомени сме имали. Хора, които са част, били част от мен, които са били Иво Илиев също от Пчелник. Толкова много не съм забравял, за много хора помня, но малко от тях мога да спомена в момента, защото съм искрен и импровизирам изцяло това, което и казвам това, което мисля. Но Леля Мика, Леля Мария ми беляза живота с най-големите емоции. Това беше човека вдъхновител, знаете, има приказки, където има добри феи. В моя живот, в моята приказка, тя беше добрата фея. Тя беше моето вдъхновение. Тя бореше преспите зимата. Тя идваше с влака от Девня. Тя носеше мириса на юханието, на топлина, ефирност и на вълшебства. Така го кажа. Дори с подаръчите, които ни права, с усмивката. С това да каже: ела, леля, да те гушни. С това да ти подаде ръка, с това да ти прегърне, да не иска да ти пуска, с това да ти се радва. Това са неща, които никой няма да замени никой. И също, кака ми Нина и батко ми Георги също, изключително много ги обичам. Те са оставили, не знам доколко осъзнават, но в живота ми имат невероятно място. А както те, така и други хора, братовчеди, без да ме уважавам. Другите хора са Леля ми, Елка също. Много красив човек душата си. Искам просто тази жена да знае, че я обичам. Въпреки, че не съм я виждал толкова често. Това са бележити хора. За мен много голяма стойност. Аз се радвам на и гордея и възхищавам на близките си. Аз не се възхищавам на суперзвезди от телевизията и на музикални. Аз се гордея. За мен героите са моите близки хора, приятели. Обикновени човеци с добри сърца. Това са. И те остават живота ми. Не филмите и героите от тях. Да. На шестия въпрос. Кой е най-скъпият спомен и най-силното чувство, което пазите в сърцето си от даден етап на вашето минало? Мами, най-силното чувство, което пазя в сърцето си, е любовта. Тя премина през всички етапи на живота ми. Любовта към човека. Любовта към приемствеността. Независимо колко обиди съм получавал, независимо колко съм бил удрян, критикуван, обиждан, никой не успя да победи любовта в мен. Към всичко, към хората. Най-скъпият ми спомен, наистина е най-скъпият спомен, е прегръдката на майката. Сутрин и вечер. Майката. Тази, която винаги е била до мен, с майка ми свързвам спомен, че това как е стояла, как се, наистина, как се е грижила за нас, как сме учили заедно, как сме играли заедно, как ми караше да рисувам. А още от момичък, точно тя беше първият човек, който се занимаваше с мен и с първите ми опити на творец в детската градина. Това е човек, който ми даде всичко. Всичко, което можа. Майка, това е
най-силният спомен и най-силното чувство към нея. Привързаността и обичата, които са изключителни. Ние просто майката има тясна връзка с децата и тя никога няма да се скъса. Никога. И никой няма да се скъса. Тя не е болесно състояние, не е пречка. Много хора виждат пречка в отношенията. Може да се прекаляват заинтересоваността, но това не е пречка в живота. На следния въпрос. Ако можехте, бихте ли променили миналото си? Не, не бих променил нищо в миналото си. Дори да имах цялото време и възможност да го направя. Не искам да променя нищо от живота си, защото осъзнавам колко стойност е не всъщност. И осъзнавам, че така е трябвало да бъде преминат. С тази унаследеност съм дошъл на този свят с тези уроци, които трябва да науча. През това е трябвало да мина. И всяко едно осъзнато духовно същество ще разбере, че живота не е нашия предвестник към смъртта. Получаваме живота като подарък да научим урока си и да продължим нагоре. Затова минаваш през трудности, човеко. Затова се учиш, затова си обиждан, защото може би някога си обиждал някой в друг живот. Затова ти се случват определени неща, за да видиш кое е стойностното. Не забравяйте, че благодарение на лошото ни научаваме кое е доброто. Какво е доброто? Кое е истински стойностно в живота? И кое трябва да прегърнем, кое трябва да отсеем, кое трябва да премахнем? Не за да станем по-съвършени, а за да станем по-истински. И за да продължим напред. Обичайки себе си. Това искат да ни покажат отгоре. Да много осъзнаят повече хора. Защото много хора ще се смеят, много хора ще се подиграват. И винаги ще има невярващи, скептични, присмиващи се. Но майната им на всички такива. Аз ще кажа това. Нека всеки сам извърви своя път. Или нека опита да извърви ничи друг път, за да види колко е лесно да живееш друг живот. Не е лесно. И вие сте избрали чрез действията си на къде да продължите. Всеки един момент може да промените хода на настоящето си и на бъдещето си. В миналото няма да го промените. Миналото никой няма да промени. И миналото никой не трябва да промени. Защото така може да плати друга цена. На въпрос номер 8. Кой е най-големият урок, който научихте в миналото си? Най-големият ми урок ли? Най-големият урок, който научих, е никога да не предаваш себе си, да не промениш себе си и да не правиш така, както искат останалите хора. Да слушаш сърцето си, да вярваш мечтите си, да обичаш колкото можеш повече, да не чакаш да стане утре, за да кажеш това, което чувстваш. И да продължиш напред, обичайки живота. А в миналото като цяло урок, просто да приемам себе си. Аз не приемах себе си в даден етап. На база подигравки, на база огорчени, на база разочаровани. Когато нараните едно дете или зависи от възрастта, знаете какво усещането ми. Знаете как детето рухва и как това оказа влияние на по-късен етап от живота му. Как се затваря. При мен не се получи така. Благодаря на самия себе си, между другото, защото аз сам бях учител за себе си. Сам пораснах. Майка ми помогна в отглеждането. Тя се опита, даде ми възпитанието, което и бе дадено на нея. Но живота ми довърши в учебния ми процес и продължава да ме учи. Затова не мога да кажа, че уроците са само 2-3. Те са много уроци. Аз ще продължа да ги уча. За сега смятам, че съм издържал много изпити. И благодаря на Вселената, че ме закриля. Аз знам, че не само тя, ами всички мои близки, които съм загубил, стоят зад мен. И за другите хора, които са част от семейството. На девети въпрос. Ако можете да изберете между миналото и настоящето, коя от двете роли бихте избрали, тази на дете или на възрастен? Бих си останал дете, но съм същевременно и възрастен. Така че аз винаги и дори като дете съм разсъждавал като възрастен. Така че аз бих се оставил на това, което Вселената ми отредила да бъда. В този живот, в това измерение, в този свят. На десети въпрос.
Съгласни ли сте с твърдението, че спомените крепят духа на човека? Да, крепят го. Дават му сили, дават му живец, дават му стойност, дават му вдъхновение, дават му мотивация. Поддържат го жив. Благодарение на тях, всеки един човек разбира повече за себе си и живота си, след като осъзнал миналото си и продължава да го осъзнава. Той не се осъзнава от днес до утре. Миналото и скъпите спомени отекват всяка година, всеки момент от живота и няма конкретика в това, в кой точно момент пак ще се върнете към някои от спомените си, защото всеки ден е различен и всъщност наистина всеки ден е подарен. А филмовата лента не се знае колко е къса или дълга за всеки. Виждате, че при всеки настъпва има и начало, има и край, но смятам, че човек не трябва да изневерява на спомените си и не трябва да се опитва да ги забрава, а по-скоро да ги помни, но да извлича полезното от тях. На 11-ти въпрос. Вредно ли да се връщаме в спомените или полезно? Ами, до някъде е вредно, но в повечето голямата част е много полезно. Вредно е, защото има спомени, които едва ли не много хора биха искали да осъзнават, че са в главата им. Едва ли много хора биха се радвали да погледнат отново. Но въпреки всичко, нека си спомнят и да приемат това като урок, какво не трябва да правят. А полезно е, всъщност са свързани нещата. Тъй като виждайки дори грозотата на спомена, срама, в позора, ако щете, защото всеки вижда по различен начин тези понятия, не трябва да намираш полезното и да извличаш полезното за себе си. На 12-ти въпрос последния. Как ще опишете с няколко думи своето минало и как се чувствате и намирате сега в настоящето? Ще опиша миналото си последния начин с няколко думи. Истинско, стойностно, поучително, дори би казал динамично, вълшебно до някъде. А сега, как се намирам и се чувствам ли? Искате ли да знаете, че се чувствам не на мястото си в това настояще? Не се чувствам добре в тази злост, която цари навън, този мрак в душите на хората. Не се чувствам... Знаете ли какво е една светла душа да живее в тъмнотата на едно сляпо за духовността общество, на едни хора, които са загубили своята стойност, по-голямата си част. Има и светли души, слава Богу. Благодаря на тях аз съм и добре, и се чувствам добре. И ги срещам, пак по волята на Вселената, а не защото просто случайно има. Ние няма случайни неща. Срещате това, което искате и от което се нуждаете. От което давате. Чувствам се настоящето си полезен, пораснал много, помадрял изключително душата си. Знаеш защо съм тук, но до някъде изморен от липсата на осъзнатост в хората, от това да срещаш пошлостта им, от липсата на усет, от изтиването, от студа в душата им. Не се страхувам от непознатото. Аз се страхувам единственото, от което се страхувам е само единственото. Простотата, която и деградацията, която хората имат в закърняването на душата си. Това ми кара да се чувствам сам в едно общество, което в момента не осъзнава в каква реално живее, не осъзнава, че живота не е само подхранване на тялото, придобиване и подобряване на благосъстояние, че живее на жива планета, че трябва да храни тази планета, че трябва да пази тази планета, че е свързан с тази планета, живота му, че трябва да помагаш, за да ти бъде помогнато, че трябва да даваш, за да ти бъде дадено. Тези неща все едно си кацнал от друга планета,
в неподходящото време. Това е, което аз усещам в момента в настоящето си. Няма да конкретизирам колко неразбран и така нататък съм. Не, това не е важно. Всеки е индивидуален, никой не е дължен на никой. Но ще кажа едно. Докато хората не осъзнаят и не опознаят душата си и не разбират тази на другите, те ще живеят в своята обърканост и никой няма да намират яснота в живота си и път за себе си в бъдещето. Докато един човек в същността си, в душата си, не разбере стойността си, не разбере чувствата си и емоциите си, той няма да разбере защо е на този свят. И така, благодаря на всички за вниманието. Изключително удоволствие беше за мен да поговоря и с самия мен, колкото е абсурдно да звучи. Но пък темата беше за мен много приятна, тъй като аз отново имах нужда да се върна назад. Да благодаря на всички тези герои от миналото и на тези в настоящето. Защото благодарение на тях аз раста напред. Продължавам напред и се боря за живота си и за всички хора, на които съм се посветил, защото аз се посвещавам на цялото човечество, аз не се посвещавам само на близките си. Аз съм тук, за да давам, ще давам и ще оставим прекрасни спомени, защото съм създаден, за да правя добро, създаден съм, за да нося добро, създаден съм, да оставям светлина. И смятам това нещо да продължи и за напред. Това е моя завет. Това е моето призвание, това е моя начин. И благодаря на миналото, че ми дава искра в настоящето. Че дава пламъка на надеждата, че е част от мен. Не се срамувам от него. Не се самокритикувам. Не се виждам в перфекционизъм. Но се виждам в човешки облик. И този живот, като човешко същество, аз съм дължен да продължа напред и да се боря за това, което ми носи светлината. Както всеки един от вас. А от мен и целият екип на предаването ви благодарим за вниманието и до нови срещи. Аз съм Георги Георгиев, с благодарност към всички вас, мили хора, зрители, слушатели и гости. До следващия път. Поздрави от мен и град Варна.